И сега продължаваме от студиото. Наш гост в днешното издание е професор Искра Баева. Добър ден. Добре дошли, професор Баева. Много ми е приятно. И на мене. Добре заварили. Допреди малко говорихме по теми, които касаят всеки един от нас, но сега се връщаме към една годишнина, която е особено важна за българската история. 97 години от 9-юнския преврат, 23-та година. Всъщност, професор Баева, нека да обясним на нашите зрители, защо се стигна до този преврат, тъй като има много тълкования напоследък. Аз малко се пообърках. С основание сте се пообъркали, защото действително всичко се обърка. Обърках се интерпретацията на историята. Тя започна да служи като слугиня на политиката. Не, че не е било и друг път така, но би било тъжно на 30-та година от демокрацията това да стане. Аз обаче мога да направя връзка между преврата и вашия предишен разговор, защото в предишния си разговор вие говорихте за земеделието, да, за фермера. А на 9 юни е свалено първото Стамбулист. Чисто земеделско правителство в историята на България с министър-председател, лидера на... Това е преврата срещу правителството на Александър Стамбулийски. Да. И малко по-късно той е бил убит. Няколко дена след преврата, той е в резултат на преврата убит. Mm-hmm. Той не е просто така. Той е на практика действащ министър-председател, когато е убит. И това може би е един от малкото случаи в историята на България, има и други такива. Когато действащ министър-председател е убит, в този случай е в резултат на преврат. Защото и Стефан Стамболов преди това е убит, но след като престава да бъде министър-председател, Димитър Петков е убит, но в резултат на индивидуална акция, докато тук става дума за съзнателно действие. Сега, каква е връзката между земеделието и преврата? Връзката е следната. Тъй като след Първата световна война, когато настъпва Втората национална катастрофа, тази Втора национална катастрофа, която следва Първата след Междусъюзническата война, окончателно делегитимира в очите на българския народ традиционните политически партии, които са вкарали България в три войни. И двете от тези три са оказали неуспешни и са завършили с национална катастрофа. И поради тази причина българските гласоподаватели в една демократична процедура, няма как да я наречем по друг начин, избират две нови партии, партии, които не са управлявали. Първата, разбира се, най-голямата, тя отговаря и на характера на българския народ. Около 78% от българите тогава живеят на село. Земеделската партия. Партията на Стамбулийски. В началото той управлява коалиционно, след това самостоятелно правителство. И втората партия, нека която... да припомним и това, което ми направи впечатление, че той е имал мнозинство в Народното събрание. Да, точно така. Значи, първия път той няма абсолютно мнозинство, да, но има достатъчно голямо мнозинство. Трябва да признаем, че никоя партия, повечето управления, повечето правителства в България са коалиционни, поради пропорционалната система, която дава по-вярно представителство на гласите на народа в политиката. Значи, това не е пропорционална система, която дава бонус на първата партия. Ако България тогава беше, изборите бяха проведени по мажоритарната система, партията на Стамбулийски ще има абсолютно мнозинство. Но тъй като системата е пропорционална, тя е първа. Втората партия в тези първи избори от 19-та година е комунистическата партия, две нови партии, което очевидно показва, че българският народ е разочарован от това, което е станало, и търси нови варианти на развитие. Един от тези нови варианти е онази теория, която Александър Стамбулийски още в първото десетилетие на 20 век е формулирал, така наречената съсловна теория, която е част от едни европейски идеи за аграризма, да, за управление в интерес на аграрния сектор. Тези теории се развиват и са популярни по-скоро в Източна Европа, където селското население преобладава. Желанието е хората, които живеят на село, които са мнозинство, да имат по-голяма роля в управлението. От тази теория и при самостоятелното... Те и сега искат да имат някаква роля в управлението, но... Не, сега вече нещата изглеждат по съвършено различен начин. Първо, защото те са малцинство в селото, застаряващо население, изобщо населението на България застарява. Това не е ли опасно за развитието не, на нацията? Не, за демографията е ужасно, разбира се. Но от гледна точка на възможността за революционни промени, застаряващо население не прави революция. Това добре, трябва да сме наясно. Професор Баева, какво всъщност се случва?
Така, и тъй като още на други избори, през 23-та година, през април, има още едни парламентарни избори, вярно е, че тогава е сменена избирателната система, така че БЗНС категорично да получи абсолютно мнозинство в парламента. Mm-hmm. И това кара противниците на БЗНС, а тези противници в самостоятелното управление на БЗНС, тук няма как да не се признае, че Стамболийски налага един режим на силово управление на земеделците, което никак не се харесва и до голяма степен с основание на градското население, на градските партии, на онези партии, които в изминалите десетилетия от историята на България вече са свикнали да бъдат, да управляват. И това са една поредица от грешки на Стамболийски, но той разсъждава от гледна точка на това, че се опитва да представи интересите на селото. За това има една много широка програма, образователна, изграждане на библиотеки в поселата, да се постигне по-високо жизнено равнище на населените. Разбира се, това е в ущърб на гражданите. И тези политически партии, които виждат при поредица от избори, че няма как да спечелят, и решават, че единственият начин да се върнат във властта е да свалят със сила правителството. И така се съюзяват с военните, които пък не са доволни от ограниченията, които са наложени на армията. Те са наложени, разбира се, не от Стамбулийски, а от Ньойския договор, за който Стамбулийски няма никаква вина. Може би тук трябва да кажа. Това можем да кажем, че този преврат се извършва от недоволството на монарха, на управляващите и десните политически сили. Вижте, значи, монарха играе сравнително малка роля там, защото той все още в първите години на своето управление пред очите му се е провалила властта на неговия баща, бил принуден да абдикира. И поради тази причина цар Борис III е много предпазлив. Той ще бъде предпазлив до края на живота си, но това е един от случаите, когато показва тази предпазливост. Той се гледа да се дистанцира от това, което става, същевременно зад кулисите да се възползва. Тук няма никакво съмнение. Недоволството идва и от армията. Армията е сведена до 20 000. Една голяма част от офицерството е изхвърлено от армията. Създава се една организация, която противоречи на армейския устав, военния съюз, значи една организация Народният сговор е политическа организация. Да. Аз говоря сега за военните. Те се обръщат срещу Стамбулийски съвършено несправедливо, тъй като това е резултат от поражението и от Ньойския договор. А известно, че Стамбулийски е бил противник на войната, противник на включването на България във войната. Няма никаква вина за катастрофата. Никаква. И въпреки всичко, той е принуден да плаща, защото той подписва Ньойския договор и срещу него се обръща това недоволство. Не мога да спестя и ВМРО, тъй като ВМРО обявява, всъщност издава смъртна присъда на Стамбулийски, на една поредица от негови сътрудници и изпълнява тези смъртни присъди. Някои от тях преди още падането на Стамбулийски, министър Александър Димитров е убит и други такива, поради факта, че Стамбулийски се опитва да възстанови пълнотата на властта на държавата върху цялата територия, а ВМРО в Пиринска Македония, в Пиринския край, иска то да управлява. То се противопоставя на политиката на Стамбулийски за сближение и споразумение с Югославия. А тази политика, и то е признато от историците, макар и с половиността, макар и за по-късния период, че това е единствения начин България да подобри своето положение след катастрофата във външно-политическо отношение. Аз когато се подготвях за това предаване, прочетох нещо много интересно, което така има отзвуки в днешния ден. Повод за преврата е била реч на Александър Стамбулийски против десните политически сили това и едрия капитал. Това вече е народния сговор. Да. Това е съюза на онези партии, които виждат, че не могат да се върнат във властта в тази ситуация. Сега пак говорим против едрия капитал и това виждате. Не, вижте, то е съвършено естествено. Все пак имайте предвид, че селото, в българското село няма много едра капитал. Да не говорим, че Стамбулийски и групата от негови привърженици са представители на средното и дребното село. Не на едрия. Там има, но те постепенно се отделят от Стамбулийски. Стига се до Марко Турлако, стига се до разцепление. Така че Стамбулийски се изживява като представител на българския народ, на народовластието, както той нарича. Неговата теза говори за народовластие, власт на народа.
Сега, разбира се, той създава една парамилитарна сила, каквато е Оранжевата гвардия. И това дава основание някои историци. Мисля, че напоследък, не, но първите години след 89-та го чувах често, че Оранжевата гвардия едва ли не изравнява Стамбулийски с нацистския режим, където също има такива отряди. Но трябва да имаме предвид, че Оранжевата гвардия всъщност е по-скоро едно плашило, отколкото каквото и да било. Ние виждаме как никаква роля не изиграва по времето на преврата, защото българската армия тогава е малка. Тя е 20 000 по Ньойския договор, плюс 13 000 гранични войски, значи 20 000. Оранжевата гвардия би трябвало да е по-голяма, но едно е армия, друго е едни селяни, на които са им дадени някакви оръжия. Армията се сплиза в съюз с тези десни партии и осъществяват един чисто военен преврат. Това е, все пак да не забравяме, първия преврат през 20 век в историята на България. Преди, да. През 19 век има, но през 20 век е първия, но няма да бъде последния. С други думи, се прокарва пътя към взимането на властта с военна сила. В интерес на определени политически сили, в този случай това са десните политически партии, които, обявявайки себе си за демократични, за конституционни, нямат проблем в това да използват неконституционни средства, да използват въоръжената сила и насилието, откровено трябва да се каже, за да се върнат във властта. Да се подкрепя такова действие ми се струва не само недемократично, а и неприемливо, особено от сегашна гледна точка. Защото вие си спомняте, преди 5 години имаше опит за преврат в Турция. Да. И въпреки, че имаше много забележки към Ердоган, нямаше в държава или политическа сила, която да подкрепи този начин на свалянето с военен преврат. Да подкрепиш военен преврат означава тук да се обяви срещу демокрацията, срещу свободно изразената воля на народа. Добре, тук обаче възниква един друг въпрос. Дали е възстановима демокрацията след преврат? Не, тя рано или късно е възстановена, но когато военните излязат с своите оръжия в градовете и в селата и налагат своята воля, това каква демокрация? Да свалиш едно избрано правителство не е никаква демокрация. Да приложиш сила, да извършиш по този ужасяващ начин убийството на действащия министър-председател, въобще за каква демокрация? Много ваши колеги историци свързват този преврат и с събития от 34-та и 44-та година. Да, така е. И те са военни преврати, сиречи извършени с помощта на армията. Но за разлика от 34-та и 44-та година, през 23-та година армията наистина е използвана и за потушаване на съпротивата, на земеделската съпротива, докато в 34-та година такава съпротива няма, а такава съпротива няма и на 9 септември, тъй като военните взимат властта едновременно с влизането на съветската армия и там не се налага такова нещо, докато преврата от 9 юни 23-та година поставя началото на кървави събития. Аз слушам, че се опитват да омаловажат земеделската съпротива и тя наистина не може да се сравни, например, с събитията през 36-та година в Испания. Да. В Испания републиканското правителство съпротивлява, организира една военна съпротива, която продължава 3 години. В нашия случай не е така, защото правителството на Стамбулийски на практика няма подкрепа в градовете, където се намира. Да, но имало добре изработен план, предварителен, за да успее този преврат. Не, това никакво съмнение няма. Вижте, военните, все пак това има работата. Те планират военни действия. Това е рано през нощта, всичко това не е чисто военен преврат. Това е преврат, който е свързан с има политическа основа в народния сговор и действително дават властта на политиците. Военни има в правителството, но начало на правителството застава един цивилен, какъвто е професор Александър Ценков. Така че това е съчетание на старите традиционни партии, на градските сили,
с армията. При това положение БЗНС като земеделска организация, като организация, чиято сила е в селата, е напълно безпомощна. Аз преди малко видях една снимка, колеги, ако може да я върнете, това е снимка на ръководителите на Деветоюнския преврат в дома на Иван Русев. Точно така, на генерал. Значи, както виждате, те са, повечето от тях са цивилни, защото дори военните, както казва, армията е съкратена и те са демилитаризирани. Но това, този преврат е действително много внимателно подготвен. В един момент, когато Стамбулийски е спокоен за своята власт, скоро са минали изборите, той ги е печелил победоносно, не е в София, не е в столицата, намира се в родното си място и това дава предимството на изненадата. Каква е била ролята на БКП в цялата работа? БКП има особена роля. Ни най-малко нямам намерение да отричам. Значи, както казах, 19-та година БЗНС е на първо място в изборите, БКП е на второ място. И това са новите политически сили. В БКП обаче постепенно влиза в остър конфликт с БЗНС, с управлението на БЗНС. Там конфликтът е толкова остър, че Стамбулийски обсъжда и възможността да отвори лагери за комунистите. Не е без значение от 19-та година голямата железничарска стачка, която е вдигната от профсъюзи близки до комунистите и до социал-демократите и която стачка правителството на Стамбулийски все още коалиционно потушава с военна сила и с мобилизация на стачкуващите, пращането им в армията, така че те са в конфликт. И на 9 юни комунистическата партия няма нищо общо с преврата, нали? Това трябва да е ясно, но в първия момент тя подкрепя преврата, защото решава даже, разбира се, нейната позиция е на неутралитет, като казвам, и те се борят градската буржуазия със селската буржуазия. Много скоро обаче някои в комунисти от страната, в Племенско, някъде другаде, съвсем спонтанно подкрепят земеделската съпротива и влизат в стълкновения с военните и, разбира се, плащат със живота си. Затова, след което идва поправката в тази политическа линия, тя никакво съмнение няма, че идва отвън, идва от Коминтерна, от Москва идва, които казват, не, вие грешите, значи това не е битка между селската и градската буржуазия, а все пак насилствено сваляне на едно демократично правителство на земеделците и в такъв случай би трябвало, това би трябвало да бъде подкрепено и така се стига до септемврийската война. Когато четох материали за Деветоюнския преврат, вие може би го знаете, ми попадна нещо много интересно. За него е писал Ернест Хемингуей, по време на едно от посещенията си в България. Позволете да цитирам няколко изречения от това, защото все пак това е световен писател. Стамбулийски беше свален от старите прогермански армейски офицери, рушвечии, политически интриганти и от български интелектуалци, което в България означава хора, поели достатъчно знания, за да загубят способността да бъдат повече честни. Стамбулийски беше убит от хора, които доведоха до пълна разруха страната, която той се опитваше да спаси. Борис е все още цар, но действията му се контролират от Фердинанд и съветниците на старата лисица. Сега, разбира се, трябва да признаем, че Хемингуей не познава България и че тези негови разсъждения са плод на, вероятно, на някакви негови контакти с българи, най-вероятно, които са му внушили тези мисли. Той няма как да направи този анализ. Но това са очевидно идеи, които витаят в българското общество. Той няма откъде друга да ги вземе. Най-така тъжно изглежда характеристиката, която дава на българските интелектуалци, на българската интелигенция. Но, за съжаление, тя в голяма степен е правилна, тази характеристика. Инак, другите оценки, които дава, те отговарят на вижданията на една част от българското общество. Това няма никакво съмнение. В българското общество има и немалка група, която животински мразят Стамбулийски. И които, въпреки че твърдят, че то правителството едва ли не няма вина за смъртта на Стамбулийски, но едва ли е вярно, след като позволяват на групите на ВМРО да отидат и да се разправят с него, те какво са очаквали? Че след като са му издали смъртна присъда и ще го галят ли? Какво? Начина, по който убит Стамбулийски, слага огромно петно върху образа на България. Това няма никакво съмнение, защото
той е неописуемо жесток. Значи, аз разбирам смъртна присъда, разбирам да го мразиш, но този начин, по който го правят, е неописуем. Да кажем няколко думи, в днешно време младите хора получават ли достатъчно точна и аргументирана информация за събитията от 9 юни, защото аз гледах няколко предавания тези дни, останах доста озадачен от нещата, които се говореха. Е, така е. Сега няма никакво съмнение, че пренаписването на историята върви винаги с оглед на политическата конюнктура на момента, че онази характеристика, която Хемингуей е дал на българската интелигенция, той интелектуал да. Си ги нарича, защото това е понятието в Западна Европа, въобще на Запад за интелигенцията, е до голяма степен вярна. Винаги има хора, които са готови да обслужват интересите на политиците, на действащите политици в момента. И когато тези хора живеят прекалено дълго, ние ще ги видим в различни роля. В един момент те представят историята с оглед на една политическа конюнктура, след години я представят с оглед на друга политическа конюнктура, което кара хората наистина да вярват, че... И един последен въпрос. Неизбежен ли беше този преврат? Е, разбира се, че никой преврат не е неизбежен, но от гледна точка на интересите на тези политически партии, те не виждат друг начин, освен да вземат властта с сила, но можем само да съжаляваме за начина, по който го правят и за цялата тая кървава следа, която оставят в историята на междувоенна България. Искам да ви благодаря. Много ми е приятно с вас. Можехме да продължим този разговор, но това ще стане във времето. Аз ви благодаря за това, че винаги идвате с желание в нашото студио. Научихме доста интересни неща от вас. Дано да сме били полезни на всички, които гледат това предаване в момента. Благодаря ви, професор Баева. Професор Искра Баева, гост на предаването, с която говорихме за 97-та годишнина от извършването на 9-юнския преврат 1923 година.